Булстрат Живот Виена Иншуранс Груп спечели една от най-трудните награди, а именно наградата за най-добър животозастраховател в един стагниращ пазар, в една несигурна политическа обстановка. Как приемате вашата награда? С огромна радост и огромно удоволствие. Животозастраховането е една от ония дейности, в които продуктите не са чак толкова важни. Много важни са посредниците, отношенията с посредниците и това, което се случва в взаимодействието между посредника и клиента на пазара. И понеже пазара е много неразвит, има много голямо място за проникване и за нарастване на плътността, дори в много трудни моменти, ако застрахователите положат сериозни усилия, могат да постигнат резултати. Това е, което се случва с Булстрат Живот, защото последните 3 или 4 години са икономически тежки и политически несигурни, но това са години, в които ние не спираме да даваме най-доброто от себе си в работата си с посредници. И според мен това е, което води резултата и като пазарен дял, и като ръст, и като отношения с брокерите, и като такива награди. Как се печели доверието на един беден клиент? С работа. Беден или богат, клиентът е човешко същество. Бидейки човешко същество, той е смъртен, чуплив и тревожен, свързан с хора, които обича, загрижен за бъдещето на тия хора и за своето собствено бъдеще. И бедните хора остаряват, и бедните хора се тревожат за децата си. И ако ние работим достатъчно и търсим начина да стигнем до всеки човек, той има нужда от нас. В края на 2013 година сме, въпреки че пазара бележи ръст както в общото застраховане, така и в животозастраховането. Как ще коментирате резултатите? Доволни ли сте от тях и каква е прогнозата ви за до година? Доволна съм от резултатите на Булстрат Живот като компания на животозастрахователния пазар, в частност предвид обстоятелствата. Според мен ние напредваме и качествено и количествено с много равномерни стъпки последните години, въпреки кризата и затрудненията. Но честно казано съм тревожна. И съм много тревожна, защото стабилността, политическата и икономическа такава, е абсолютната предпоставка за развитието на всеки бизнес, а нашия бизнес е от дългосрочните, което означава, че той може да се прави само от хоризонта на едно 15, 20, 30 годишно бъдеще, а да се мисли в такъв хоризонт е възможно само ситуация, която човека преживява като предвидима. Това е, което отсъства в нашата ситуация. В момента в България икономически и политически се ражда нещо. Опасявам се, че все още никой не може да каже какво е това. Можем само да участваме с най-многото си сили, до най-добрите си възможности и да се опитаме да го направим това, което се ражда, да е хубаво и добро. Така че да, доволна съм, но съм наистина тревожна и, както се каза, призовавам всички да дадат най-доброто от себе си, защото момента смятам го изисква. Прогнозата ви за края на тази година и като финансови резултати, ръст и за до година? На пазара или на Булстрат Живот? Булстрат Живот ще завърши годината с огромен ръст и с сериозен ръст в печалбата. Просто защото всичките ни много амбициозни проекти се случват както трябва. Мисля, че и пазара като цяло ще завърши с ръст, с по-голям ръст от общо застрахователния. И мисля, че тази година ще вземем една много важна и решителна крачка към, както се казва, ако не е изравняване, то напредване спрямо дела на общото застраховане. Аз обичам да се шегувам, че когато започнах бяхме едва 10%, тая година сигурно ще завършим над 20%. И живот и здраве с такива уверени стъпки, надявам се някой ден да ги настигнем. След колко години смятате, че живот ще изпревари ламарината? Кажете ми колко време ще се задържи правителството, какво ще се случи с валутата в Европейския съюз и в България следващите няколко години, ще се ангажирам с времева прогноза. Тежки са ни времената, важното е надеждата ни да не умира. Още веднъж поздравления за наградата. Много ми беше приятно.